Съвсем ще се заровя до дъното, до кости, в църквата улющена на земното си тяло, и дълго ще се моля, безмълвно и ще постя, докато видя всичко и чуя оцелялото. Очите ми ще светят разгънат лист хартия, кому ли да оставя строшените печати на всичко свое било, или съвсем не бивало, четците ще са гладни и жадни за сензации. Които виждат, нека да провидят дали съм бял отвътре или черен, щом зад смеха объркан побързах да прикрия полазилия кичур на своя страх пореден. Щом стършелът на мрака забие живо в мене и после се надвеси цинично над водата, в кошница тръстикова светът ще оцелее, по-свят от младенец проходил сред реката.